стъпките си назад до онова поле, още макове да откъснем. В поле безбрежно сам се скитам, там ален мак до мак цъфтят. И цвят по цвят за тебе питам, но лик те свеждат и мълчат. И гледам с пръси белоснежни разгъва май, едвам на дива роза пъпки нежни. Но гледам, нямате и там. На нейни тънък клон в листата, самотен влюбен слава и пей. Безмълвно слушам над тревата, сълза подир сълза селей. И пак в полето сам се скитам, и чувам песента едвам, и пак цветята нежни питам, и плача тихо, плача сам. Това стихотворение, писано на 15 март 1905 година, се разделихме в предаването миналия път. Ако сте били с нас тогава, дори и сега да не разпознавате стила, знаете чие е и кой ще бъде наш гост тази нощ. Да отбележа само, че очакваме от нашия гостинин да раздипли в подробности хипотезата, че Ахил, героят от Троянската война, може би е българин, както и да разкаже повече за символите на българските царе през вековете, по знамена, по гербове, в лични печати. В предаването ще чуете още, че обичта е висша форма на близост, че обичта е висша форма на роднинство. Да, обичта остава и след смъртта. Ето, Елена Мутева е мъртва. Аз съм жива, но между нас има обич и тази обич е в такава степен ни общуваме, ако мога така да се изразя, както живите хора общуват. Няма смърт за обич. Каза Марина Младенова, това е запис от септември 2012, когато тя ни гостува по повод излизането от печат. Най-сетне след 40 години труд и трудности на книгата Елена Мутева 1829-1854 едно закъсняло завръщане. Вчера, 13 януари, се навършиха 150 години от смъртта на най-големия брат на Елена Мутева Димитър Мутев, първия българин получил научна степен доктор по философия, основател и първи директор на знаменитата Болградска гимназия, радетел за българска просвета и култура. И още в нощен хоризонт. Истината има винаги две страни. Много хора откликнаха на идеята и аз видях, че българите страшно много искат да помагат и не знаят как точно да го направят. И ако някой се наеме да ги обедини, да ги координира тези усилия, в крайна сметка всичко се получава. Но искам да кажа, че с една такава благотворителна акция съм далеч от мисълта да мисля, че хората, които не харесват бежанците, ще станат по-малко. За съжаление, хората, които смятат, че на тях не им е мястото тук, са доста, те рядко се афишират по медиите, но и по много публични изяви виждаме, че това действително е така. В крайна сметка аз искам да отправя следния апел. Бежанците действително ще бъдат в България няколко години. Сред тях има деца. А това е нещо по-различно от един възрастен човек, който се е формирал. Нека поне за тях да не мислим по този начин и да се опитаме с каквото можем да им поднесем лъч надежда. Нашият репортер Гергана Хрищева, гост в рубриката Светулки по повод благотворителната акция, която тя с помощта на приятели организира. Звукорежисьори са Димитър Хаджи Илиев и Петър Пайков. Музиката по избор на Румика Радимчева и Виктор Димитров. Привет от мен, Кармен Манукян. За връзка с нас по телефона 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Skype, нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница. We'll be right back.
ти изящ на вечер и без понятие за грош. Спи половин човечество, милиарди влюбени не спят. От сън и разум се изключват, не спи дежурният по свят. Той ти ги препрочита Тютчев. Дежурството е лек, но кръст, понеже няма много работа. Спри спивен микроземетръс, дежурните се забавляват. И пак е ден добре върви, опитомената галактика. Града е шумно селави, но никой не напредва с лакти. Всеки има и талант, и възпитание на Гьоте. За всеки тук е оправдан един античен израз готин. Готин, и аз съм тук, но не така съм, както често бил съм някога. На раменете ми лежи ръка, интелигентна, нежна. С днешна дата, първо в нощен хоризонт. Циклотрон стопи опашките за онкотеста, заглавия от страниците на Труд. 1700 души от цялата страна са получили прецизна диагностика чрез изследване спецскенер в Университетската болница Света Марина във Варна за последните 10 месеца. Там работи единствения у нас и втори в Европа циклотрон, произвеждащ индивидуални дози изотопи за всеки пациент. Той бе купен с 5 милиона лева средства на болница Света Марина и доведе до поевтиняване на тестовете. Цялата статия във вестник Труд. От страниците на Монитор включват трансфузионните центрове в онлайн система. Болници изнудват пациенти с бележки за кръв. Бум на желаещи да спасят човешки живот. Болници изнудват с бележки за дарена кръв роднини на пациенти преди операция. Подобно изискване не фигурира в нито един нормативен документ и е незаконно, установи репортерска проверка. Практиката е въведена от 1988 година, когато за пръв път започва да се усеща кризата за кръв. Тя стана задължителна, след като в началото на 90-те на болниците бяха наложени лимити за потребление, над които те трябва да плащат символична сума на центровете за кръв, плазма и кръвни продукти, поясниха хематолози. Данните показват, че независимо от хилядите операции, изискващи кръвопреливане, нито един
нито една болница в страната от години не е надвишила лимита и не е платила нито лев на центровете. Увеличаване на кръводарителите има в страната, отчитат хематологичните центрове, особено по време на кампаниите в университетите. Буквално има бум на желаещи да дарят, за да спасят нечий живот. Това съобщи доктор Васил Сливов от Националния център по трансфузионна хематология вчера по темата Вестник Монитор. Вестник сега. По-високите детски ще се получат чак през февруари. Първите по-високи детски надбавки ще се получат през февруари и то в края на месеца, тъй като тогава се плащат помощите за януари. Кои деца са втори за семейството, ще се установява от социалните служби по служебен път и не се налага родителите да подават допълнителни документи, ако вече са им отпуснати надбавките, уточниха вчера от Агенцията за социално подпомагане. Достъпът до детските и тази година остава 350 лева на член от семейството през 2014. Само за второ дете надбавките са увеличени на 50 лева, а за останалите си остават 35, както до сега. Цялата статия четете във Вестник сега. Голямо заглавие от страница първа на 24 часа в интервю за Вестника премиерът Орешарски казва: повишаване на данъци не обсъждаме. Дългът на правителството намалява. На въпрос дискутира ли се по-висок данък за богатите или отмяна на плоския данък, министър-председателят отговаря: не зная какво се обсъжда, аз нищо не обсъждам. За мен данъчната система, така както се конструира в периода 2006-2008, е доста адекватна за този етап на социално-икономическо развитие. Радвам се, че в предходния мандат не пипнаха нищо, щяха да развалят и тази система. Премиерът обори упреците на бившия финансов министър Симеон Дянков, че правителството трупа дълг и харчи парите на децата ни. В края на първото тримесечие на 2013, когато приключи мандатът на предходното правителство, консолидираният правителствен дълг е малко над 14 милиарда и 400 милиона лева, а по предварителни данни към края на 2013, той вече е 14 милиарда и 100 милиона лева, т.е. има намаление, заявява премиерът. Интервюто четете във Вестник 24 часа днес. Вестник Преса с голямо заглавие на страница първа, гласящо така: държавата на колене пред хора с ливади. 11 милиона лева помощ за пасища без животни. Плащат субсидиите до края на месеца. Европейски помощи за упоменатата сума ще получат до края на януари хора и фирми, които са взели общински пасища под наем, за да отглеждат животни. Това не би трябвало да ни изненада. Проблемът е, че тези животновъди изобщо нямат добитък. Преса разполага с списък от 150 дружества, общини и физически лица, поискали от фонд Земеделие субсидии за 2013 година. Само 41 от тях са отглеждали животни. Пасища от общинския фонд са се предоставили срещу 5 до 15 лева за декар, а субсидията е 29. Така се заформя цял бизнес, който не е незаконен, но е неморален и убийствен за родното животновътство. Докато някои прибират пари само за косене на пасищата, има фермери, които искат да отглеждат добитък, но няма къде да пасат стадата си. Статията в днешния брой на Вестник Преса. Стандарт. Откриха надгробния камък на Караджата. Каменният кръст, зазидан в къщата на баба Тонка. Уникален паметник откриха при ремонта на къщата на баба Тонка в Русе. Това е оригиналното надгробие на войводата Стефан Караджа, съобщиха от музея в Дунавския град. Каменният кръст се оказва още по-ценен, тъй като на него е изписана друга дата на смъртта на войводата, казват учените от Русе. Във всички исторически справки се смята, че Стефан Караджа е починал на 31 юли 1868 година, докато според надписа на кръста това е станало ден по-рано, на 30 юли 1868. Уникалният паметник вече е изложен в музея в Русе. Доскоро се смяташе, че надгробната плоча на Караджата е изчезнала, но по време на строителните работи в къщата на Никола Обретенов, музей Баба Тонка, внезапно пред погледите на
работниците се показал каменен кръст. Находката представлява варовиков блок в характерната форма за долината на Русенски лом разпятие, което в горната си част завършва в трапец. Украсата му е традиционна с малки кръстове в раменете и така наречения триъгълно вдлъбнат орнамент, плетеница, която обрамчва кръста. Сред тези древни символи е изписана и датата на смъртта на войводата. Цялата статия във вестник «Стандарт». И накрая част от заглавия от първа страница на новинар: «Казахстанец реши задача за 1 милион щатски долара». Математикът от Казахстан Мухтарбай Отелбаев открил частично решение за една от задачите на хилядолетието, съобщи гласът на Русия. Става дума за уравненията на Вестокс, които в частност се използват в авиостроението. Работата на Отелбаев е публикувана в открит печат, но преди решението на математика да бъде признато за вярно, то трябва да бъде проверено от колеги учени. За решение на всяко от 7-те задачи на хилядолетието, Математическият институт Клей предлага награда от 1 милион щатски долара. Една от тях, доказателството на хипотезата на Пуанкаре, беше решена от руснака Григорий Перелман, който обаче се отказа от наградата. Музика. Музика, музика. Вие слушате «Нощен хоризонт». По пясъци в пустинята вървехме и жезлини в ръцете си държехме и чудо дадени се знак велик, те влили и превърнаха се в миг. По път, обрасъл странен, и вървехме в ръце си бели лилии държехме и ново чудо, знак се даде нам, превърнаха се лилиите в плам. По път, жарава огнена вървехме, пламтящи факли в ръце държехме и знак последен дадени се веч, там всеки факел се превърна в меч. Писано през 1909 и когато годините 1923-1943 година този поет е бил частен доцент,
ще разберем какво е частен доцент в катедрата по сравнително литературознание в Софийския университет, когато минавал по софийските улици, щом го видели студенти и ученици, побутвали се един друг и казвали: поета минава, минава поетът. Емануил Поп Димитров. Който е ваш прадядо, така ли? Да, точно така. По каква линия я разкажете? Ами, той е всъщност дядо на майка ми. По майчина линия? Да. А наш гост е Александър Мошев, историк. Здравейте. Добре дошъл в студиото на Нощен хоризонт. Благодаря за поканата и за възможността да говоря пред тази будна във всеки един смисъл на думата аудитория. Темата, по която ви поканихме да за разговор, всъщност повода беше излизането на новия брой януарски на списание 8 за хипотезата, че Ахил, героя от Троянската война, е българин, че неговите мирмидонци са били българи, доколкото разбирам ваша хипотеза, която сега ще имате възможност да защитите или пък да се самооборите. А заслугата пък да ни гостувате е до голяма степен, освен че вие приехте поканата, на заместник главния редактор на списание 8 Георги Караманев, за което съм благодарна. И аз му благодаря. Да. Той всъщност ми помогна и с още нещо. Майския брой миналата година на същото списание «Непознатите символи на България». Това е темата. И там има интервю и с вас. Тоест, това са двете неща, за които ще говорим. Но кажете първо за Емануил Поп Димитров. Пази ли се в семейството нещо, което не е в музей, в институция държавна? Ами вече много малко. Основната част от архива и от личната му библиотека и от някои от личните му вещи са в Национални литературен музей, Националната библиотека и в Централния държавен архив. Но в семейството все още пазим някои от неговите книги и вещи. Така че все още има в моите роднини и също и в мен някои от вещите и от книгите на Емануил Поп Димитров. Вие сте и уредник, нали, в Националния литературен музей. Да. Две начала, съвсем умишлено, това стихотворение пак на Емануил Поп Димитров. Нали нямате нищо против? Разбира се. Да прочетем и това. На лунна лодка в небесата Бог пламва сам над бездни и тихо носят го платната сред мировете звездни. И ето среща той комета плъмтяща величава. На нея демонът проклети въседнал гордо плава. С усмивка зла и сатанинска духът го поздравява и пак крилата изполински размахва, отминава. Каквото тайно Бог в лазури замисли в тишината, довършва го сред мрак и бури злокобен сатаната. Това заради Христос Мирненски, заради приказка за стълбата и на гости от дявола. А защо Христос Мирненски? Къща музей Христос Мирненски, вие там сте уредник. Ами, вече не съм, смисъл. Защо? До преди... Така пише на интернет страницата, значи да, стара информация. До преди няколко дена бях уредник, буквално. Така ли? Така вече друга колежка, Соня Кирицова, е уредник на къщата музей. Да не би от общинска вече да е станала държавна собственост и най-накрая да се отвори за посетители? Ами, надяваме се силно, защото има доста положителни развития около къщата музей на Христос Мирненски. Ние спечелихме един проект по програмата за консервация и реставрация на Форт Мото Фое. Освен това и от Министерството на културата за първи път от десетилетия отпуснаха някакви средства за ремонт. Така че може да се очаква, че през 2014 година така дългоочаквания ремонт на къщата музей на Христос Мирненски ще започне. Все пак да ни кажете с няколко думи какво има там като документи. Предсмъртния бележник, знам, лични вещи. А защо пак от интернет страницата ви на едно място пише, че тази фактическа документация е физически остаряла, това е ясно, но и морално остаряла. Какво си има предвид морално остаряла? Става дума за експозицията, не толкова за документацията, колкото значи за експозицията. Какво значи морално остаряла? Ми става дума, че за това, че всъщност творчеството и живота на Христос Мирненски са представени по един изключително неатрактивен, да го наречем, може би малко грубо, но начин, който е така обагрен с
оценките и доминантата на нейни отминали времена. И освен това, самата сграда, чисто физически, се нуждае силно от ремонт. Така че просто в момента по множество причини няма как там да има нормална музейна дейност. Но целият колектив на Литературния музей се надяваме тази 2014 да донесе поврат в тази история и наистина да започне едно сериозно ремонтиране и консервация и реставрация на къщата и защо не превръщането и в един културен център. Тя кога е обявена като къща-музей? От кои години? Ами тя от 50-те години е къща-музей. Значи 60 години, 60 и няколко. Да, от 76-та е в структурата на Националния литературен музей, а от 2004-та е затворена за посетители. Ами да си пожелаем след 60 години някъде в радиото, ако радиото съществува все още като такова, да не обсъждат къщата музей Христо Смирненски или друга, като експозицията да бъде морално устарела. Тоест, нека да са достоверни, верни и максимално близки до истината, без да се подчиняват на идеологии, политически или пък на модерните на деня. Дано, дано. Така, на гости от дявола. В очите му есенна горест безкрита, но все пак бе горд и засмен и махна с ръка той ин вино веритас ще бъде пред теб откровен. Заради това в виното е истината. В списание 8 там е описано как в град Виница имат всяка година фестивал ли? И фестивал се шегуват... на хумора и сатирата. Да, ин виница веритас. Точно така. Как е правилното ударение наистина на латински? Ин виница веритас. Веритас, добре. Ахил е българин. Така както е изведено това и като заглавие, звучи малко сензационно и мисля, че има нужда от малко разяснение по този въпрос. Става дума за един комплекс от находки в едно малко македонско градче, недалеч от българо-македонската граница. Става дума за едни керамични плочки, изработени са от глина, не случайно. Там, именно на това място или в околността, е най-голямото находище на качествена глина в района. И тези плочки представляват един корпус или комплекс от сцени, свързани с Стария Завет, с псалмите, с образа на християнския кръст и Христос и с християнски светци. Т.е. става дума за един комплекс от находки, свързани с ранното християнство, сред които срещаме и не до там християнски образи, да кажем така. Става дума за героят на Омир, Ахил, който е представен като сакрална фигура, като почитана фигура, наред с целия пантеон от християнски светци и от християнски сцени, от христологични сцени. Простете, че се вмъквам между думите, да. Но вие на какво се позовавате? Този Ахил е за когото говорите, защото тук, нали? Вие знаете, има и интервю с професор Аксиния Джурова и тя предпазливо казва, че не знаем с точност за кой Ахил става дума. Сега това е едно доста интересно мнение на професор Джурова, моите уважения към нея, но не разбирам какво точно иска да каже тя, защото... Тоест, вие сте сигурен и историците. Да. Другата възможност е това да е свети Ахили, не Ахил, а Ахили, светец от началото на 4 век, чието мощи са пренесени от цар Самуил от Лариса в Преспанското езеро на остров Мала Преспа. Но в случая е категорично изключено това да е този Ахили, свети Ахили, защото първо цялата иконография, целият сюжет на тази керамична плочка, няма нищо общо с житието на светеца. Представеният
образ и заобикалящите го атрибути просто говорят за Ахил от Илиадата. Там има изобразен кентавър Хирон. Той е така изобразен самата фигура по един итифалически начин, което категорично изключва всякаква връзка с християнската образност. И всъщност в една моя публикация в списание Минало тук изказвам тази хипотеза, че т.е. проверявам тази хипотеза дали е възможно да бъде свети Ахил Илариски и категорично я отхвърлям. И затова ми е малко странно мнението на, според мен, прекалено предпазливото мнение на професор Джурова, която твърди, че не се знаело, видите ли, за кой Ахил става дума. Ясно е за кой Ахил става дума. Става дума за Ахил, образа от Илиадата. 100% за мен. И? Там, дето ви прекъснах. Освен, че на една от плочките е изобразен Ахил, на друга от плочките представлява сцена с конник и надпис Булгар. Това, което така силно възбуди духовете в България, защото става дума за находка, която е открита фрагментарно още през 86-та година там на място във Виница. Фрагменти още от нея са открити до 99-та година, така че да се сглоби една по-цялостна композиция. И се вижда, че там става дума за един конник с въоръжен, с меч, с дълга коса, предполага се, и един ясен, добре виждащ се надпис на латински Булгар. Тоест, вие по някакъв начин правите връзка между тези две плочки и сега ще изведете тезата. Даже така не бих казал, че първият досетил се за такава връзка съм аз. Първият намекнал за такава връзка е професор Коста Балабанов, македонски археолог, който е разкопавал дълги години Виничкото кале или Виничката крепост. И той самия в своята книга за Виничкото кале, излезла през 2011 година в Македония, така доста силно намеква или предполага, че сред българите е бил застъпен култа към Омировия герой, защото, цитира той, в най-малко два средновековни византийски източника, а именно Йоан Малала и Йоан Цецис, се споменава, че ахиловите мирмидонци днес са се наричали българи. Т.е. по това време. Единия от авторите пише в 6 век, другия пише в 12 век. Там се споменава, че и хуните са в тази група, наричани българи, най-общо казано, а в миналото мирмидонци. Така че това не бих казал, че е изцяло моя приумица, а за подобна връзка се е досетил самия македонски археолог, който е разкопавал дълги години крепостта. Гост на Нощен хоризонт е историка Александър Мошев. Тезата ще доразвиете след новините в един.
Хоризонт. Предаването е Нощен хоризонт. Продължаваме разговора с госта. А разговора е за Ахил. Стигнахме до сведенията на двамата йоановци. Йоан Малала и Йоан Цецис. Интересното в тези сведения е, че става дума за
информация, която е от гръкоязични автори. Тоест, много трудно е тук да подозираме някаква по-късна интерполация или да кажем някакви патриотични настроения у дадените автори. В статията, която е публикувана в списание 8, има едно напомняне от госпожа Вася Велинова, директор на центъра Дуйчев към Софийския университет, че още на времето известният историк Гюла Муравчик е смятал, че специално при Йоан Малала това вметване за хуните, че са мирмидонци, че това са всъщност еднакви или равнозначни наименования, е късна интерполация. Като казвате интерполация, имате в предвид? Вмъкване в оригиналния, основния текст от някаква по-късна ръка. Сега, това е за мен много спорно, защото си е представил Гюла Муравчик тази интерполация? Някакъв български патриот или защитник на българската кауза, много добре владеещ древногръцкия и древноелинския, се добира до един от ръкописите на Йоан Малала и вписва там хуните или българите, по-късно при Йоан Цецис. Механизмът за извършването на подобна добавка в гръцкия оригинален текст не ми е много ясен. Това кои векове са? Йоан Малала от 6 век, както споменах, Йоан Цецис от 12. Значи, още по-интересното е, че при Йоан Цецис имаме и едно друго сведение, че за него, в неговият лексикон или речник, той споменава, че пеони и българи са едно и също нещо. Тоест, той ги идентифицира. А в случая това за нас е важно, според мен, защото местното население точно в този регион, региона на Брегалница, коренното местно население, са именно пеоните. Пеоните се смятат за част от по-широкото тракийско или тракоилирийско езиково и етническо семейство или езикова и етническа общност. А виждаме, че има, поне според един от старите автори, връзка и с българите. Към това добавяме плочката с името Булгар, добавяме и сведението за култа към Ахил и добавяме и плочката с образа на Ахил. И тук стават вече доста връзки, които най-малкото биха могли да ни накарат да се замислим. И да ни накарат да се замислим в няколко посоки. Първо, от кога сме ние тук на Балканите? Всъщност, какъв е произходът на българите? И дали тези три основни етнически компоненти, за които учим още в най-ранните си детски години, а именно траки, славяни и прабългари, както казва един мой приятел Петко Атанасов, простото тройно правило, траки, славяни и прабългари, всеки завършил българско училище знае за какво става дума, дали тези три коренно различни културно и езиково компонента наистина са коренно различни езиково и културно? Дали не става дума всъщност за доста сходно етническо и езиково, а и религиозно население? Защото иначе как да си обясним толкова лесната спойка на тези три компонента в средновековната българска държава? Ние почти не знаем за някакви много сериозни или за някакви конфликти, които са възникали в тези тази държава между тези уж толкова различни езиково, религиозно и етнически компонента. А тези конкретно находки от Виница и други извори и находки, за които може много да се говори, не става дума само за находките от Виница, а за цял комплекс от данни. И археологически, и епиграфски, ако щете и топонимични, т.е. свързани с названията на селищата, говорят за това, че твърде е възможно не само да сме
българите много по-рано от 7 век на Балканите, поне според мен, а говорят и за това, че е възможно да сме християнизирани много по-рано от това, за което, от датата, за която се пише в учебниците от средата на 9 век. Преди Борис още. Да. Ами най-малкото тези плочки в Виница говорят за едно християнство от много по-ранен тип. По-ранно, най-малкото по-ранно от 7 век. Вие защо допускате, че само там такива плочки са намерени, оброчни плочки? Ами такива плочки са намерени само там, подобни са намерени в Северна Африка и в долината на Луара във Франция. Но там, разбира се, пак присъстват ранно християнски сцени, но такива с Ахил, такива като плочката с Булгар и тази много интересна плочка с образа на буквално на тракийския Херус, но с надпис Емануел, което е явна препратка към пророк Исаия и пророчеството за идването на Христос Спасител под формата на Емануил, т.е. Бог, с нами Бог или с нас Бог. Такива няма никъде другаде. Тоест, това говори за една специфична балканска ситуация и за една много специфична етническа среда. И етнокултурна, и етнорелигиозна среда. Така говори Александър Мошев, той е историк. Завършили сте преди това Националната гимназия за древни езици и култура, ли? Да, и след това история, доколкото знам, с отличие в Нов български университет, нали? Да. Някъде в интернет на достоверно място и сериозно беше упоменато това. А сега работите като уредник. Да. В Националния литературен музей. Да. Музей, да. След музика, вие споменахте в новините, преди новините в един, че всъщност дискутирахте и това, че е възможно, допуска се този Ахил да е Свети Ахил. Ще отидем до остров Свети Ахил, така ли се казва, до църквата там, до трите саркофага, дето са открити, и до тези папагали, които са възстановени. То всъщност медальон, златен медальон, но върху тъкан изрисувани. Да, става дума за златотъкана тъкан с подобни изображения. И какво общо има цар Самуил музика? Да. Thank you.
Гост на Нощен хоризонт е историкът Александър Мошев. На 6 октомври тази година се навършват 1000 години. Боже, 1000 години, как са изтекли от смъртта на цар Самуил. Кажете за папагалите, за остров Ахил, за църквата Свети Ахил, за трите саркофага, които кога? Преди 60-те години още са открити. За това как учения там, професор, името... Муцополос. Да, е искал, казал е, аз съм склонен да дам тези кости, за които ние предполагаме, че са на Самуил. Предполагаме или сме сигурни, но в замяна искам... Според мен предполагаме. Някакви древно византийски свитъци. Кажете, говорете. Има доста легенди и митове около цялата тази история. Да започнем с папагалите обаче, защото мисля, че така правим някаква връзка и с символиката. В един от гробовете, който професор Муцополос разкрива, е открито погребение на мъж, за което той така с своите аргументи предполага, че това е именно гроба на цар Самуил. И там в гроба е намерена парчета от тъкан, луксозна, много богато извезена с злато тъкан, в която се вижда един декоративен елемент с два папагала. Това е всъщност украсата на тази дреха. Многократно се повтаря именно този мотив с два папагала. В по-късни публикации на български историци започва да се прокрадва хипотезата, че тези два папагала били родов символ, герб, даже някъде пишат герб, на Самуиловия род. Защо? Ами защото имаме едно сведение, свързано с една малко по-късна дата, във връзка с въстанието на Петър Делян, когато се споменава, че в спора между Петър Делян и Алусиян там се подхвърля една реплика, че един храст не може да храни две червеношийки. Сега, каква е връзката между червеношийките и символа на дрехата, която е намерена в гроба от професор Муцополос? Сами виждате, че тя най-малкото е доста далечна, защото в единия оригиналния гръцки текст не става дума за пситакос, което е папагал, става дума за червеношийки. Освен той, в тази дреха очевидно не може да става дума за родов символ. Това е декоративен елемент. Първо, да говорим за гербове в тази епоха, началото на 11 век, когато хералдика в този смисъл, в който се разбира в развитото средновековие, вече по-късно 13, 14, 15 век и така нататък, не може изобщо да се говори. А още по-малко пък да правим такива сложни логически връзки за това, че една червеношийка би могла да бъде възприета и като папагал и това да бъде родов символ. Нищо за мен това е много-много хипотетично. Не искам да така да попарвам нали, надеждите идеите на някои наши ентусиасти, но лично за мен много е така слаба връзката, за да говорим категорично за един такъв родов символ или родов герб дори. Преди да питам за лявата ръка от скелета от костите, тази тъкан датирана ли? Не мога да кажа дали е датирана със сигурност. Във всеки случай датирани са по радиовъглеродния метод. Костите. Част от костите. И? Тези, за които се предполага, че са на Свети Ахилий, за когото споменахме. То 4 век. Да. И датирани са, ако не се лъжа, в една американска физическа лаборатория. И там са показани доста широк диапазон от резултати. Ако не се лъжа, между
4, 6 век или нещо подобно. Просто трябва да прочета отново книгата на професор Муцополус. Тя е доста подробна и има преведена и на български език, но там доста подробно е обяснено всеки един етап от изследването на църквата, на гробовете и така нататък. Това е датирано. Датирани са тези останки. Не са датирани, между другото, предполагаемите останки на цар Самуил. Защо? А само заради тази зле зараснала рана, т.е. белек в коста на лявата ръка, за която се предполага, само заради това се предполага, че това са костите на Самуил, че е получена при битката при река Сперхей, за която, в която се знае, че самият цар Самуил е бил ранен, че е получил такава рана. И четох скоро преди дни излезе информация, че сега покрай честванията за 1000 години от какви чествания за смърт, но помен или как се казва, ще бъдат върнати тези кости в България и ето Самуил най-накрая ще намери покойна родна земя, те ще бъдат погребани някъде около базиликата Света София или вътре или... Това не мога да ви кажа. Разбрах и аз, че текат такива преговори и че това може би ще бъде кулминацията на тези, да не кажем тържества, но някакъв вид чествания от 1000 годишнината на Самуилова, на края на Самуилова България. Но пак възниква въпроса, защо в крайна сметка тези кости, тези останки, за които най-сериозно и най-силно се предполага, че те са на цар Самуил, не бъдат подложени именно на тест с метода въглерод 14. Може би, когато ни ги върнат, може би тогава, но пък от 69-та година ли са откритите до сега? Някъде от 60-те години, да. Точната година не мога да кажа. Но и за мен е много странно, че са подложени на такъв тест костите, за които се предполага, че са на свети Ахили Лариски и на още двама светци от 4 век. А не са подложени точно тези кости, за които най-много се дискутира и най-много се спори. Аргументите за това, че са действително костите на Самуил, този белек в коста на лявата ръка, освен това църквата Свети Ахил казва, че Самуил я е построил, а нали е била такава древна практика, след това да бъдат погребвани владетелите в храма, който те самите са издигнали. Да, разбира се, такава практика съществува и... Аз не казвам, че 100% отхвърлям тази възможност. Просто казвам, че съществуват за мен все още съмнения и неизяснени обстоятелства около тези находки. Възможно е, така както и професор Муцополус, така както и наши и антрополози, и археолози, и историци се съгласяват с него, това наистина да са костите на цар Самуил. Но е възможно необходими... да се окаже и тази възстановка на лицето на Самуил да не отговаря на истината. Ами, освен възстановката, която прави професор Йордан Йорданов, ние имаме и една възстановка, която е правена в Москва, която показва съвсем различно лице. Тоест, от един и същи череп имаме две коренно различни възстановки. И си задавам въпроса, коя е вярната? С какъв свят очи е бил? Това пък още по-малко може да се определи от... Това в кръга на шегата. Да, разбира се. Гост на Нощен хоризонт е историка Александър Мошев. Линиите отваряме сега 02-93-36-743-02-963-15-65. Скайп Нощен хоризонт, една дума на латиница. След музика, може би за другите символи. За хипопотама да речем, Микалоян... За католическа България? Добре. Да.
На Нощен хоризонт гостува историка Александър Мошев. Един слушател да включим по телефона. Ало. Добро утро. Добро. Нека работа на екипа и успех на гостите. Благодарим. Това ли е? Благодарим. Не е само това. Ами? За да се обаждам, значи не съм слушал още. Преди въпроса си към гостина, нека направя един коментар на бързо по отношение на Ахил. Ахил е толкова българин, колкото аз съм солист на трамвай номер 5, Петко Петков. Или пилот на Boeing 747. Но това е друга страна на въпроса. Въпросът ми към гостина е, според него, от 45-та година до сега, кой е бил най-успешният кабинет и кой е бил най-успешният министър-председател? Това какво общо има с темата, за която дискутираме? Не виждам пряка връзка. Може би косвено да може да се изведе от 100 дерета вода. Ама сега не сме се събрали кладенци да купаем и от 100 дерета вода да събираме. А пък искате ли да отговорите за Ахил, макар че ако е слушал внимателно човека, би следвало да си... Би трябвало да уточним, че нали, в това, което говорим, никъде не съм споменал и не съм твърдял, че Ахил етнически и така по... Хайде толкова да използвам един такъв израз, по паспортна принадлежност е българин. Става дума за това, че в определена етническа, етнокултурна и етнорелигиозна среда Омировия герой е бил възприеман като свой. Съществувал е култ към него и за това има сведения, косвени сведения, разбира се, но ясни и категорични сведения в най-малко два средновековни византийски извора. За това става дума. А това, че нали, някой може да го интерпретира и по този начин, нали, така грубо сензационно, видите ли, Александър Мошев твърди, че Ахил от Илиадата е българин, това вече си е негов проблем. Но, пак казвам, не става дума за това. А става дума за наш човек. Става дума за това, че всъщност ние сме наследници на тези, на един цял кръг от етноси и култури и цивилизации, които са се развивали именно тук, по тези земи и в земите на Черноморието. Като почнем от така споменаваните загадъчни пелазги и стигнем до траките, пеоните, мирмидонците, сарматите, скитите, антите и българите, разбира се, в тази редица от етноси и култури. Още един слушател по телефона. Ало. Ало, добра нощ. Добра. Здравейте, господин Мошев. Здравейте. Древният мит нашепва, че Калхит е прочут гадател на гърците при похода им срещу Троя. Той е предрекал много неща, между които е и това, че без Ахил, гръцкия герой, Троя няма да падне и е дал съвет да се построи дървения троянски кон. Разказвам го това, защото пък Алхит, според същия този мит, е брат на Левкипа. Сега, къде е среща на Левкипа? Левкипа и Клитофон. Това е един роман от Ахил Тации. Ахил Тации. Така. Горе-долу е анонимен, защото никой нищо не знае за Ахил Тации, поне така твърдят дебелите книги. Знаете ли нещо за Ахил Тации? И аз отново, всъщност и аз питам, кой Ахил е на плочката? Древният герой Ахил или писателят Ахил Тации? Добър въпрос. Аз лично така, не мога в момента да кажа категорично кой е писателят Ахил Тации. Ако слушателката знае нещо повече, тя самата каза, че много трудно е да се намерят някакви сведения. В момента и аз не съм подготвен. Благодаря за информацията. Би било интересно и аз да проуча нещо повече по въпроса. Още един слушател по телефона. Ало? Добра нощ. Добра. С интерес слушам предаването. Сега се сещам, че в творчеството на Иван Вазов
се споменаваше за Хаджи Ахил, мисля. Да. Да, това беше май от Чичовци. Да. Значи следва да се мисли каква фреквентност има така в българските земи името Ахил. И откъде така Вазов тъкмо е решил така да назове своя герой Хаджи Ахил. Пък и той е Хаджи, пък и е Ахил. Нали? Mm-hmm. Не знам така доколко може да се разсъждава на този въпрос, но Вазов е така много грандиозен като синхрония, диахрония. Така че дали това е съвсем случайно избрано име, или пък си носи така семантика някаква. Това е интересно да се помисли, според мен. Да, интересно е да се помисли. Още повече, че има някои хипотези, не знам доколко, почиващи на реални основания, да, че името на вожда на хуните Атила е от същия корен. И че това име в различни свои варианти, дали изписано с Х или с Т, е битувало през вековете и през хилядолетията в този регион. Така че може би не е лишено от основания да мислим, че то е присъствало и в една много по-късна епоха. Не знам. А да речем да допълня и това, че Илиада е преведена от Григор Параличев някъде в средата на 19 век. Да. Така че Илиада е популярна някъде от тогава на чист български език. Това е първия перфектен превод на Илиада. Да, за което той е и награден. Да, през 1853 година на поетичен конкурс в Атина. И е победил поета Залокостас, там един от най-големите поети тогава. Той е увенчан с... Въпросът е в друго, че българите познават така Илиада от средата на 19 век. Българите познават Илиадата от много по-рано. А, да, може и така. Има един много интересен диалог между цар Калоян и рицаря Гийом дю Брашо, ако не се лъжа, в който става дума именно за това, че кръстоносците са дошли да завоюват земите на техните земи, както те казват, от останали от Париж, т.е. от Париж, те идват от тези земи, а Калоян, ако не се лъже, им казва, че всъщност при нас има доста повече информация относно тези събития от времето на Троянската война. Така че имаме и други косвени сведения, че у българите дори в едни доста по-късни времена са се съхранили сведения за тези събития и за тези герои. И пак там 13 век, и пак Калоян, и папа Инокентий III, който пише следното писмо. Освен знаците на царското достоинство, които ти изпращаме по любимия си сън Лъв, по любимия си син Лъв, презвитер, кардинал на Светия кръст, посланник на апостолическия престол, човек предвидлив и почтен, още и знаме, с което да си служиш срещу тези, които почитат с уста разпънатия на кръста, сърцето ми обаче е далеч от него. То представлява не без религиозно значение кръст и ключове, защото блаженият апостол Петър и кръста заради Христа прие и ключовете от Христа получи. И така то представлява знака на кръста, с който именно побеждаващият Христос царува и повелява, завладява е небесните простори, с който плячката, хващайки грабителя, го е погълнала и умиращият живот е уловил смъртта и хипопотама пред очите му като звъдица. То представлява двоен ключ, единият за разграничаване, другият за власт. Това е от майския брой миналата година на списание. 8. Имало ли е хипопотам на знамето, изпратено от папа Инокентий III до българския Калоян? Лично аз смятам, че не е имало. Още повече, че в текста, който и вие прочетохте, съвсем ясно става дума, че на знамето са изобразени двата ключа и кръста. А това за митологичното същество Бехемот или Бехемот или Бегемот е просто добавка и сравнение. Значи, първо, митологичното същество Бегемот или Бехемот, познато от Стария Завет,
което се сражава с другото митологично същество Левиатан. Само в един език, доколкото ми е известно, в руския се идентифицира с реално съществуващото животно хипопотам. Действително не е известно кое точно от реално съществуващите животни, за кое точно животно става дума. Един от авторите на списание 8 предлага такава хипотеза. За мен обаче много е трудно да повярвам, че всичко това, което той смята, е било изобразено на знамето. Това, което пише папата, е категорично и ясно. Става дума за знаме, на което са изобразени два ключа и кръст. Кога после пак след Калоян? Защото за да бъде той признат от папата за цар на Българи и Власили, да, условието е било той да България да стане католическа. И България става католическа. България признава върховенството на папата. Т.е. сключва се уния или съюз. Религиозно, в религиозно отношение се запазват източните обреди или източните ритуали църковни, устройството на църквите, одеждите на свещенослужителите и така нататък и така нататък, но просто признаваме за върховенство, признаваме върховенството на римския папа. Това е всъщност същността на сключената уния. Един слушател по телефона, ако е имал търпението да изчака. Ало? Да, добра нощ, имам търпението, разбира се. Когато се касае за неща, които ме интересуват, най-голямо удоволствие ще изчакам. Ами, въпрос у мен е, който ме интересува. Знаете ли, когато говорим за българска история, много ми се иска нещата да се называват с точните имена, имам предвид Калоян. Значи, исторически името му всички знаем е Иваница. Кало и Янис го дават гърците. Кало на гръцки добър, хубав или хубав, Янис Иван. Бих казал също за Аспарух. Истерих, Аспроруха. Аспарух е от Белодрешко, така се каже. Много ми се иска да влезат в обращението в говоримия български език. Точните им имена. Просто историците са хората, които трябва някакси да се преборят от всичко това. И би било по-добре за нашата история. Лека вечер ви желая, добро предаване и продължавам да ви слушам с интерес. Благодаря за обаждането. Какво ще кажа? Въпросите около происхода и значението на владетелските имена са безкрайни. Още повече около имена като Калоян, Аспарух, битуват множество хипотези, тези, контратези. Покойният писател Йордан Вълчев, например, твърдеше, че името Калоян означавало въшествената година на Калоян, т.е. началото на неговото управление, и то било в година Змей или Хала, т.е. Хала Йоан или нещо подобно. Пък относно името Аспарух има десетки и десетки версии, като почнем от притежател на бели коне, силен владетел и какво ли още не, какво ли още не. Не знам дали някога ще се достигне до единно становище по тези въпроси. Дай Боже, филолози, историци, археолози, най-накрая да достигнат до някакъв вид по-дълбоко разбиране за първичното значение на тези имена. В края на нашия разговор, за кои от символите на българските владетели вие преценявате, че е интересно да се кажат няколко думи? За щъркелите ли, за луковите глави ли, каквото вие прецените? Ами, символите на българските владетели са толкова разнообразни, че не е лесно да се обхванат с няколко изречения. Специално относно щъркелите, луковите глави, бичите глави. С кръст между рогата ли? Да, тези всички символи откриваме в западноевропейските гербовници, като почне от 15 век нататък, т.е. от периода, в който реално българска държава вече не съществува. Много е трудно да се прецени доколко всъщност тези символи са реално използвани от нашите владетели по това време или преди това. Т.е. по това време вече няма как да се използва, защото не съществува българска държавност вече. Но
наистина е много сложно да се прецени дали тези гербове са плод на фантазията на западноевропейските хералдици и художници или са реално съществуващи и използвани от нашите и царе, и боляри символи. Наистина, това е един много сложен въпрос и от днешна гледна точка е много трудно да бъде преценена истината, поне според мен. За това, за което говорите, виждам тук сега чак един въпрос от Скайп. Има ли някъде филми за по темата? По коя от темите? Смисъл за... За всичко да речем това, което говорихме. Научно-популярни, то документални няма как да са, но... Аз знам, че има някакви клипчета качени в интернет. Да, специално относно произхода на българите, относно по-важните археологически находки и езика на българите и връзката траки-българи. Съществува безкрайно количество информация в интернет и множество и видеоклипове. Между другото, препоръчвам на слушателите да проверят малко повече относно творчеството на историка Ганчо Ценов. Оттам, според мен, трябва да се започне. И какво за край на разговора? Може би пак Калоян и за повдигане на националното самочувствие тогава, някога. И не само тогава, но България е била световен фактор. Съобразявали са се с България? Да, България е била... сила, която е участвала в най-важните събития на европейския континент. И тя е била, така да се каже, тя е накланяла везните в една или друга посока. Не случайно още в 9 век е големия спор от Рим или от Константинопол да се възприеме ритуала на християнството или обреда на християнството, да кажем, богослужебния език най-малкото при институционализирането на християнската църква. Въпреки, че, както споменах, за мен тя има много по-дълбоки корени от 9 век, но във всеки случай България, заемайки едно междинно местоположение между Европейския изток и Европейския запад, е играла и много важна роля в политическите игри, в политическия процес и е била и реална сила на европейския континент. Така че наистина има защо да черпим самочувствие от нашето минало и има защо да не го забравяме и да го изучаваме, да търсим повече информация за него, а виждаме, че и много, много нови неща ще изникнат и изникват от недрата на земята и от архивохранилищата и библиотеките. За нас. Понеже вие споменахте 9 век, хайде 9 век не, но 10-ти, когато се заражда, нали, 10-ти век богомилството, да. Мисля си за слънчевите рози на богомилите, да. И се сещам дали има нещо общо с печата на Тервел ли беше, дето от едната страна е кръст, Богородице, да. Пази кесаря Тервел, от другата страна самия той изобразен с ризница, с доспехи и от двете му страни шестолъчни звезди, които всъщност може би са слънца. Между другото, този печат е едно от доказателствата, че българските владетели са християни още много преди така нареченото покръстване. И че всъщност християнството има много, много по-дълбоки корени у нас. Между другото, самият Тервел е познат герой в Западна Европа и дори се смята и за канонизиран светец. Така че това го вметвам просто като връзка с предишната тема. А колкото до тези звезди, не съм 100% сигурен дали става дума за звезда. За звезда или за слънце. Такива присъстват върху монетите на доста римски и по-късно византийски императори. Дали не са просто заимствани върху печата на Тервел, не знам, или са негови запазени знаци, така да се каже. Просто ние имаме само един единствен екземпляр от този печат. И той се пази? Той се пази във Вашингтон. Но добре се пази. Да. Ако не е друго, поне това. Да, съхранене най-малкото можем да разполагаме с негово изображение.
И ако не беше съхранен в тази сбирка този един единствен екземпляр, ние изобщо нямаше да знаем, че такъв печат съществува. Нека ние така да пазим реликви от миналото. Дай Боже! Гост на Нощен хоризонт беше историка Александър Мошев. Благодаря ви, че бяхте с нас.
Бесарабските българи тачат своя духовен наставник, но у нас името на този възрожденец е напълно забравено. Това са думи от статия в сайта Факел.бг по повод 150-та годишнина от смъртта на Димитър Мутев. И наистина, кой вчера си спомни за първия българин, удостоен с научна степен доктор по философия, основател и дългогодишен директор на знаменитата Болградска гимназия, неуморим радетел за българска просвета и култура. Сред малцината у нас са Марина Младенова, автор на книгата за Елена Мутева, и сестрите в Девическия манастир Рождество Богородично в родния му Калофер. Там беше отслужена панахида. Роден на 4 септември, 16 по нов стил, 1818 година в град Калофер, Димитър Мутев умира на 13 януари 1864. Да се простят с него от различни краища на Украина се стичат хиляди бесарабски българи. По непотвърдени сведения, мраморният паметник с неговата снимка е бил съхранен до 1963 година. Сетне на това място е бил издигнат нов метален кръст, на който е изписано името, датата на раждане и датата на смъртта. От около 1995 година гробът е заличен, останала е само циментовата поставка на кръста. Димитър Мутев е първият българин, завършил висшия курс на Ришельовския лицей. Учи една година в университета в Бон, прехвърля се в Берлинския университет и го завършва в 1842. Веднага след това започва да учи аспирантура и защитава, казват, по блестящ начин докторската си дисертация. Най-големият брат на първата ни поетеса, преводачка и фолклористка Елена Мутева владее свободно 10 езика – руски, френски, немски, английски, гръцки, румънски, италиански, турски, латински и старогръцки. Неговата начетеност е респектираща. В следващите минути в памет на този голям българин, отказ от едно септемврийско предаване на 2012 година, когато наш гост бе Марина Младенова, автор на книгата Елена Мутева, 1829-1854, едно закъсняло завръщане. Димитър Мутев, единодушни са всички изследователи, казват блестяща защита на дисертацията, да, докторската му дисертация, с което той става първия българин, удостоен с това научно звание доктор по физика. На места се среща и доктор по философия и на мен в началото ми се стори, че е някакво объркване. Затова говорих с Ганка Камишева, тя е главен асистент и уредник в музея при Института по физика на БАН. Ето тя какво разказа. Научната степен доктор по философия варира значително по страни, институции и исторически период. Терминът за доктор по философия се използва в широк смисъл и не трябва да се свързва само с научната област, философия, която днес съществува. Той произлиза от гръцкото значение на думата любов към мъдростта. В средновековна Европа всички области извън теологията, правото и медицината били наричани философия. В университетите на средновековна Европа обучението било организирано в 4 факултета, базисен факултет по изкуства и 3 висши факултета по теология, право и медицина. Всички тези факултети присъждали степените бакалавър по изкуства, теология, право и медицина и титлите магистър и доктор, които били независими. В късното средновековие термините магистър по изкуствата и доктор по теология, право и медицина станали висш стандарт. В началото на 19 век в Германия се провеждат образователни реформи, пример за които е Хумболтовия университет. В резултат на тези реформи факултетът по изкуства бил наречен философски факултет, а курсовете били разделени на естествено, научни и хуманитарни. Реформите имали бърз успех и донесли популярност на немските университети, които привлекли много чуждестранни студенти, които можели да получават научна степен след бакалавърска степен, получена в колеж, като завършвали предписани курсове, успешно защитавали дисертация, съдържаща оригинални научни изследвания по естествени или хуманитарни науки, какъвто е случаят и с Димитър Мутев. Настоящата тристепенна научна структура бакалавър, магистър и доктор по една научна дисциплина е възникнала в Америка по-късно. В англосаксонския свят името доктор по философия е останало за изследователски докторат по всички научни дисциплини. Така че научната дисциплина е физика, а образователната степен е доктор по философия.
PhD днес известно. С какво е важно това постижение в някогашния живот? България, малограмотни българи и един толкова образован българин, дълбоко учен българин. Ами, докторската дисертация на Димитър Мутев е защитена в Берлинския университет. Темата, вече казахме, тя се нарича психрометрия. Думата психрометрия е интересен, е произходът на тази дума. В основата стои явлението охлаждане при изпарение, което е известно от древността, и моряците използвали това явление, за да охлаждат своите бутилки на кораба, като обвивали бутилката с намокрен плат и го оставяли на палубата да съхне. В резултат на охлаждането течността в бутилката се охлаждала. За пръв път през 18 век Джеймс Хътън експериментално стига до извода, че има връзка между охлаждането при изпарение и влажността на въздуха. За пръв път свързва тези две неща. През 1815 година Гей Люсак създава теорията на това явление, т.е. той дава пръв път математическата формула за зависимостта между охлаждането и количеството влажност във въздуха. През 1813 година Лесли създал прибор на този принцип за измерване на количеството влажност във въздуха, като обвил резервуара на един термометър с плат, който намокрил с вода. През 1827 година Август усъвършенствал този прибор в Германия. Той закрепил два еднакви живачни термометъра, единият с суха, другият с постоянно мокър резервуар, на обща постановка. Полученият уред нарекал психрометър. В докторската дисертация Димитър Мутев разглежда явлението охлаждане при изпарение, но също така той прави и анализ на различните формули за определяне влажността на въздуха и стига до извода, че най-добър е уредът на Август, и също така той заключава, че психрометърът е по-добър от останалите хигрометри и че няма формула, която абсолютно точно да решава проблема на психрометрията. Сега, защо тази работа на доктор Мутев има важно значение? Първо, и до днес се използва този уред в метеорологията. Разбира се, в по-усъвършенстван вариант, като има моторче, което продухва въздуха. Но другото важно значение за историята на физиката у нас е това, че неговата работа е първата теоретична работа за България в един много ранен период, 1842 година. Освен това, българската общност по това време е познавала тази работа и това оказва влияние по-нататък върху развитието на българското висше образование по физика, като в Софийския университет първоначално, за разлика от специалностите математика и химия, например, физиката и математиката съществуват като една обща специалност до 1921 година. Това беше гласа на госпожа Ганка Камишева от музея при Института по физика на БАН. Тя е и главен асистент. И само да вмъкна, че оригинала на дисертацията на латински е сканиран, качен е в интернет страницата на музея и е посочен и превода. Вие споменахте преди малко, госпожо, да, Маримина Нери Бачварова. Димитър Мутев, най-големия брат, дълбоко, да, учения, ученейшият, да, интелектуалец от европейска величина, учен с енциклопедически знания, общественик, книжовник. Той работи до последния си дъх на българското културно поле. Основава списание Български книжици. Основател и първи постоянен директор на Болградската гимназия, за която Ботев казва. Български книжици, той има голяма роля. Български книжици той го дига на много европейско ниво. Има приложение. Като приложение той и превежда от английски Чичева Томова Колиба 7 години след като излиза в подлистник в вестник. Това е много рано. И не само това. Той дава един предговор от християнска гледна точка робството и допълва предговора със свои думи. В своите статия казва: на първо място е Бог, след това е науката. Димитър Мутев има християнска ценностна система, както и Елена Мутева. Това, което бих искала да кажа
за него. Той работи сам, няма кой един ред да му проведе. Пише писма на приятели и казва: пратете ми материали, а тези, които са му работодателите, искат веднага да излезе с писанието. И той се бори с тях и моли и казва, че това така не става, че първо се събира материал, а те не знаят, че не знаят, и натискат и настояват, и той иска да напусне списанието. Но така или иначе, в рамките на една година той успява да сложи основите и се разболява и напуска списанието. Напуска Цариград. Цариград, пропуснахме момента, той в Цариград, преди да отиде се жени за Александра Лоран. Това е интересно да се каже, защото доктор Мутев е единственият от Мутеви, който има семейство, той има син Владимир, а жена му Лоран е дъщеря на преподавател в Ръшелевския лицей. Другият брат е преподавател в Института за девици, за благородни девици. Другият брат има висок пост и работи и публикува статия за преселването на българите. Той е известен сред българите и сега в ново време в списание Архиви излиза тази статия, и по този повод, когато излиза в списание Архиви, неговия племенник, значи първи братовчет на Владимир Мутев, Козубски, прави една реплика. Описва автора на статията и там намира място, в което казва, че неговата сестра се е оженила за директора на Болградската гимназия, който рано починал, и казва: и неговият син, за мъка на всички българи, не върви по пътя на баща си, а остана на служба в Русия. В последно време, преди да отпечатаме книгата, намерихме в интернет, че Владимир Мутев има висок ранг, ранг на генерал, четвърти в скалата на таблицата. Аз мисля, че това е същия човек и че пише статия за институцията, която управлява. И по тази статия, която се цитира и досега, ние успяхме да намериме, че той има данни за него, че е православен. Това е 910 година, когато той пише, значи той е до 18-та година на такъв висок пост, и такива с от първи до четвърти високи постове имат в цяла Русия 150 души. Димитър Мутев, да се върнем към него. И той умира на каква? На 46 години. На 46 години. Къде е гроба му? Моля? Гроба му къде е? Гроба на Димитър Мутев, да. Аз бях в Болград, търсих гроба на Димитър Мутев. 5 пъти ходих с кола, с 5 различни придружители, и никой не можа да ми покаже гроба. Аз звъннах до Болград и говорих с Галина Иванова, тя е директор на Българския културен център. Там да чуем тя какво каза за Димитър Мутев и за гроба му. Този човек е много свързан с град Болград. Той е първият директор на Болградската гимназия, и затова, когато почнахме да търсим гроба, да разберем къде е точно погребен този човек, по архивните данни разбрахме, че той е погребен някъде до църквата. Сега му казват пансион на Инзов в град Болград. Предположително на това място, където по архивните данни е указано, за сега няма никакви надгробни плочи, за да утвърждаваме, че точно на това място е погребен Мутев. Центъра се заемаше с това, и между другото имаше, при нас едно време работеше господин Никола Карайванов, който е бил делегиран от България в Болградската гимназия като учител по история. И той много плътно с това се заемаше, той много се интересуваше точно къде е бил погребен Димитър Мутев, но също така не успя да го открие точно този гроб. А знам, че до 60 и някоя, сега да не излъжа, действително е имало и кръст, а от 90 и може би 3 или 95-та година кръста вече не е там и има два гроба. Единият е на Димитър Мутев, а от съседния гроб има пейка, която е сложена точно върху надгробната плоча на Димитър Мутев или нещо подобно. Да, вие сте прави, но за да утвърждавам сега това с думите на старите хора, така е тек. Казаха, че именно там е бил погребен. Но дали е вярно, или дали така, да ви кажа на 100% дали той е погребен там, не мога да утвърждавам. И по думите на старите хора не мога. Това трябва да бъде създадена някаква, може би, професионална
група на хора, които да имат всички разрешения, за да може по костите да се определи дали точно на това място е погребен Димитър Мутев. Но дали ще успеем това да го направим, защото такива специалисти в Болград няма. То може би трябва да са официално допитване искане на разрешение от местните власти, които евентуално да се обърнат по-нагоре. Но ние това не сме го правили, макар че може така да се опитаме да го направим. Но другото, всичко това, за да се извика, да се направи, ну, местната власт, примерно, ще разреши това да го направим. Но ние, тъй като не сме професионали, ние трябва да викаме професионални хора, които да открият този гроб, по костите да определят, а пък това определени средства. Добре, да предположим, че вече се знае къде е гроба. Стане така, че има недвусмислени доказателства за местонахождението му. Какво бихте направили в такъв случай? Но мисля, че да. Като проблем не го виждам това. Това е възможно да се направи. И ако действително се установи с точност, че това е гроба на Димитър Мутев, какво би следвало? Тоест имате доброто намерение какво да направите на това място? Паметник, да се направи паметник хората, които посещават църквата на гробища, да знаят, че именно ето точно тук е погребен Димитър Мутев, защото човек, който е бил директор на такова заведение, ние до сега се гордеем с това заведение и много видни хора излязаха от гимназията. Тя е знаменита гимназия и първото българско средно училище, където даде на България и на Украина много видни дейци. И човек, който е бил директор в това училище, хората и младото поколение трябва да го знаят. Все ми иде, Марина, да се обърна към вас с името Марина Мутева. Може би подсъзнателно, ето едно ваше изречение съм запомнила. Обичта е висша форма на близост, на роднинство. Да. Обичта остава и след смъртта. Ето, Елена Мутева е мъртва. Аз съм жива, но между нас има обич. И тази обич е в такава степен ни общуваме, ако мога така да се изразя, както живите хора общуват. Няма смърт за обич. Това, което бих искала да кажа, когато аз отидох и търся портрета Рецюван в натура на доктор Мутев, показаха ми куката, на която е висял портрета, и две години преди 73-та година или три, дошли от музея на Дружбата и го взели за музея, и понеже не се водил на никого, взели го без акт. Обещаха ми тогава, че ще го търсят. До този момент портрета не се е появил. Честваха гимназията, портрета не търсиха. Бих искала да вярвам, че ще дойде време, когато в България ще се завърне поне снимка на този портрет. В естествена големина, 1 метър на 1,5, с овална рамка, пунктирана с злато, и в тази пунктирана овална рамка ми казаха как колко трудно са могли да втъкват портрета на Ленин. Да. Да се надяваме, че този портрет някога ще бъде наше притежание. Година и 4 месеца след разговора с Марина Младенова, част от който чухте, ето ги добрите новини. На 24 януари в Болград, по повод 150-та годишнина от смъртта на Димитър Мутев, ще бъде открита надгробна плоча. Ще се състои панихида в църквата Свети Митрофаний и в гробището в града. По единствената запазена до момента снимка ще бъде възстановен портрет на Димитър Мутев, дело на заслужилия художник на Украина, българинът Александър Кара. Ще бъде организирано и посещение на музея с историята на гимназията. Нощен хоризонт ще отрази и тези събития. Холивуд е далеч от мен. Може би там ще бъда някой ден. Няма да спя, ако не дойдеш с мен. Света ще обърна, тук или там ще искам само теб. Имам само те, имам
любовта. Знам, че за тях не ще те заменя. Няма да спя, ако не си до мен, света ще обърна. Тук или там, ще искам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Та извая лунния потир, на любовта нектарът е разлет, катурната е чашата подир, но има малко в дъното и мед, на любовта пленителното вино. Звъни в цветята снежна мандолина, щурец невидим и кипи едва в земята влага, над води без шум догаря на светулки плам и гаснат тихите звезди. Това стихотворение, като повее от предишния час, когато ни гостува правнука на Емануил Поп Димитров. И заради светулките, и няма да догаря на светулки плам, а напротив да запалим фенерчета. Светулки! Истории за доброто, който ходи по хората. Добре дошла в студиото на Нощен хоризонт. Гергана Хрищева, колеги сме в хоризонт. Добър вечер, Кармен. Как си? Чудесно. След една благотворителна акция, мой първи опит да направя нещо по-различно от това да бъда репортер. Действително, няколко дни след това се чувствам чудесно, независимо, че веднага след акцията не ми беше много лесно. Аз си мисля, че... Какво ли аз си мисля? Бижутера, когато прави скъпоценност или корона, рубини, диаманти, там някъде кацнали по високото. А какво остана в сърцето? Короната на сърцето от тази акция? О, короната на сърцето, както ти се изрази, в случая останаха детски усмивки. Усмихнати детски лица, щастливи, че за първи път, в случая действително за децата в 66-то столично училище Филип Станиславов в квартал Овча купил с директор Нели Тодорова, за първи път някой се беше сетил да им поднесе музика, да им поднесе нещо по-различно от, не бих казала съжаление, но така тъга, че тези хора имат много проблеми, че тези хора много често са недохранени, недооблечени, но най-лошото, което е в случая с бежанците в нашата страна, тук малко отклонение от темата с благотворителната акция, но то пак е по темата, отклонение от това, че много българи смятат, че ние им отделяме излишно внимание. Всъщност с моята акция аз не исках да покажа, че
има и други хора, които смятат, че на децата, на бежанците трябва да се помага. Исках просто да покажа, че децата са много по-различни от възрастните, че на тях трябва да се обърне специално внимание на това, че средствата, които се отделят за бежанци, действително представляват някакъв проблем сега за нашата страна, но една така благотворителна акция, направена единствено от мен и от няколко мои приятели, без абсолютно никакви средства, с любезната помощ на Българското национално радио, може да донесе радост на най-малките от бежанците у нас, на първокласниците. Това са 18 сирийски деца, които вече знаят и говорят български, които пяха, танцуваха, веселиха се с музикалния ръководител Елица Ткачова. Така че, ако мога само да кажа, идеята да направя благотворителната акция за тях, да им подарим помощни материали за училище, беше подкрепена с музикалното занимание. Всъщност това беше главният двигател и основната сила, която ме накара да продължа процеса до край, защото може би 2-3 седмици се готвих за това, но в тия 2-3 седмици успях да намеря мои приятели, които подариха книги за оцветяване, книги и пособия по математика, по български език, нужните тетрадки и моливи. Нещо наглед незначително, но за сирийчетата помощ е и една тетрадка, и един молив. Защото ако се върна малко по-назад, идеята за благотворителната акция тръгна от там, че те нямат круасан за закуска. И след един първи репортаж при друга наша водеща, Валерия Николова, се намериха хора, които дариха храна и които в продължение вече на месеци всяка събота носят кашони с храна. И в последствие ние решихме пък да им подарим изкуство. И това се случи, както казах, с Елита Ткачова, ръководител на Бебешка музика. Тя се занимава с деца, отдаде цялото си сърце един час за сирийските деца. Това за мен беше една бяла лястовица в тяхното ежедневие. Ти каза, аз сама и с помощта на приятели, приятел в нужда се познава, ако трябва да припомним поговорката, но е. Тук чета, че две големи издателства, книжарница и известна издателска фирма също са се ангажирали. Как се убеждават институциите да помогнат? Книжарницата е на моя приятелка Нели Ганчева. Тя изобщо не дойде. Единственото й желание беше, че от дълго време е искала да подари нещо на децата бежанци и просто беше приготвила един кашон с помощните материали. Издателството дари също тетрадки, много хубави, по български, по математика. Но пак ли по приятелска линия? Пак по приятелска линия и пак много спонтанно и веднага и на секундата. Голямото друго издателство за детска литература, може би след като бях споделила с тях, че искам да направя подобно нещо, единственият въпрос беше колко книжки искаш и кога да ти ги донесем. Те присъстваха там, техен представител. Той също беше много щастлив да участва в нещо подобно и нещо много по-различно в 66-то соло. Другото голямо издателство подходи доста по-сериозно към темата, но там с подкрепата на ръководството на Националното радио успяхме да направим един договор за спонсорство, така че техните книги, които между другото са едни от най-добрите, вече знам, ще бъдат на разположение и вече са на разположение на двата първи класа, деца бежанци и сирийчета. Стана бързо и спонтанно, но за мен беше доста изтощително, но сега съм доволна. За тези няколко дена след събитието ли изтощителни? Да, след това наистина аз страшно се притеснявах не за друго. Не дали хората ще донесат нещата, а дали децата ще бъдат доволни, дали учителите ще се умеят да ги накарат да почувстват нещо по-различно, но се получи. Ръководството на училището се беше подготвило много добре. Имаше и представител на регионалния инспекторат по образование с ресор бежанци, господин Станислав Иванов. Той, между другото, в края на благотворителното тържество каза същото нещо, което и ти сега споделяш. Очудвам се, че е възможно една личност, един човек толкова добре да реализира една идея, за която ние институциите се събираме всяка седмица на една голяма кръгла маса, 20 човека, обсъждаме какво може да се направи, в крайна сметка е нищо. И когато, между другото, той сподели, ние решаваме, нали, по-сериозните проблеми, това са неговите думи, търсиме да проследим съдбата, защото вече са почнали да изчезват, за съжаление, деца за кратко.
Когато открием така преписка за изчезнало дете бежанец, нашата работа е органите на МВР да ни подадат информацията, ние закриваме преписката и случая приключва до там. Аз го попитах, ама вие отивате ли да потърсите детето? И какво се случва след него? Не, това не е ангажимент. Не е наш ангажимент. Мен това ме изуми. Знаеш ли, Гери, сега като те слушам, си мисля, една книга ми дадоха тези дни да чета. Аз не съм започнала да чета, но от любопитство разлистих, разгърнах и попаднах на следното изречение. Мракът наистина съществува. И когато един човек страда, всички страдат, но другите не го знаят. А в момента, когато осъзнаят, че е така и това наистина е факт, всички биха се юрнали да помагат. Мислиш ли, че е така? В някаква такава система, независимо, че от тук до оня край на земята ние не се познаваме, свързани ли сме по някакъв начин? Смятам, че ние при всички случаи сме свързани, но това казано в глобален мащаб. А това, което мога да отговоря на въпросът ти е, че в крайна сметка истината има винаги две страни. Тоест, много хора откликнаха на идеята и аз видях, че българите страшно много искат да помагат и не знаят как точно да го направят. И ако някой се наеме да ги обедини, да ги координира тези усилия, в крайна сметка всичко се получава. Но искам да кажа, че с една такава благотворителна акция съм далеч от мисълта да мисля, че хората, които не харесват бежанците, ще станат по-малко. За съжаление, хората, които смятат, че на тях не име мястото тук са доста. Те рядко се афишират по медиите, но и по много публични изяви виждаме, че това действително е така. В крайна сметка аз искам да отправя следния апел. Бежанците действително ще бъдат в България няколко години. Сред тях има деца. А това е нещо по-различно от един възрастен човек, който се е формирал. Нека поне за тях да не мислим по този начин и да се опитаме с каквото можем да им поднесем лъч надежда. Благодаря ти, че беше гост в рубриката Светулки. Благодаря и аз. Светулки. Истории за доброто, който ходи по хората. But now it means nothing. The echoes are gone in the hall, but I still remember the pain of December. Oh, there isn't one thing left you could say. I'm sorry it's too late. I'm breaking free from these memories. Gotta let it go, just let it go. Like the